Ето нов коментар от Андрей Страхилов. Той пише така, цитирам: "Писах още един коментар, но нямам отговор. Извиняваме се. Искам да купя металотърсач, дълбочина от 1 метър и половина до 2 метра. Тоест да разбирам, че Андрей Страхилов иска да купи детектор от 1 метър и половина до 2 метра и го интересува цена. Сега, апарат, който да хваща от 1 метър и половина до 2 метра не мога да предложа. Значи най-силният, който е примерно може да има, той може да хване нещо на метър, метър и половина, ако говорим за монетарка, но трябва да бъде страшно голям предмет. Но аз ще предложа Vanquish 560. 499 евро като цена, 3 години гаранция, нов модел на MyLab, няма да хващаш на 2-3 метра, 20-30 см за монети ги имаш. Значи ако сложиш малката сондичка, може да ходиш и за самородно злато в рекичките. Нещо до метър, метър 20 може да хване, ако е стоял повече време в земята, ако е по-голям предмет. Много удобен за работа, много екстрима и е изцяло водоустойчив. 499 евро с 3 години гаранция.